Тръгнем на 99 нощи в гората. Много бързо, защото изглежда, че повече от 15 минути мога да имам и че ще ми изпращат някакви смс-и от YouTube. Аз тези смс-и не ги искам и затова сега почваме направо да играем. Трябва точно 15 минути. Да стане 15 минути, казвам ви чао и... ще игра с него, хора. Много съжалих, че в предишното клипче спрях. Предишно клипче. Не мога. Я видя моля в огнения. Но защо съм само в снежния байл? Много обичам огнения байл. Кога съм в снежния байл, там пересици да се правят. Клетва дам, че не е загледанието. И аз съм била малка и аз така съм си търсила и затова му се пънах на моите приятели в България, които естествено са риската, който ми повлия много зле на стежа. Това ми е впечатлено, който ми повлия много зле на стежа, защото пускаше видеа, които са за деца, но там казваше супер нередни неща, които аз не мога да казвам, защото аз давам за деца и не казвам такива видео, които я казвам. Ако отидете на едно видео, в 2015 година, ще го видите. Ще видите какво е качил. Трябва да сте над 10 години. Трябва да сте над 10 години, че да го гледате. Ако не сте над 10, не го гледайте. Ще ви повлияе и на вас зле на здравето. На растежа и на всички тези работи. Сега пък ми прекъсва телефона. Окей, копия. Пачнем кино. Аз ще спомня това, когато се погледнах на новата. Така, спирам го за малко, не да бъдем никъде, само трябва да свърша една работа. И се връщам. Върнах се.
Како же? И като се едно там пише ед. И аз го изядох. Чудесно. Сега ще ходя да майка гроб тук по средата на това. На храста. На кухарен. Това е изстреляно. Всички ме надушиха. Всички. Не, само морсе. Опа. Кой. Гледай. Айде, умрях. И хора, за 7 минути това беше. Няма кой да ме спаси на втори ден. И 7 минути, това си без това. На трети ден сигурно трябваше да приключвам. Тая игра ще играя после. В другите 15 минути. Или тая. Напишете ми коя игра да играя след малко или утре. Когато ми напишете отговор, тогава ще играя. Така че, да. Хайде, чао!